Марс навлиза в Козирог. Това е неговия знак на екзалтация. В астрологията това означава, че е в екстремно силна форма. Марс е нашата агресия, нашата проактивност, действеност, смелост, борбеност. Там също така нашите страхове и мястото, където изливаме живителните си сили. Когато той се намира в Козирог, ние сме изключително много насочени към работата, към това да изграждаме неща, към това да бъдем амбициозни, борбени и не до там смели, защото внимаваме се пак в сферите, където опитваме да прохождаме по отношение на работа, но въпреки това изграждаме неща в живота си. Хората, които са родени с тази позиция в наталната си карта, обикновено са доста търпеливи, но в момента, в който избухнат, могат да бъдат дори жестоки. Така че тази позиция не е никак за подценяване. По отношение на сексуалната енергия, защото Марс управлява също това в хороскопа ни, това е силно сексуална позиция. Отново, това е съзидателна енергия, която в най-добрия случай ще впрегнем в нещо позитивно, което да изградим, а не да бъдем жестоки към другите.